Czekaj na ciebie, lastowiczki cię kryją i od płatny ściga ciał, lele poczerniał. Hajdzie władczo nie łzi, ja do męcy przybliży, zęci od kominy we, to życie rędzwiat. Hajdzie władczo nie łzi, ja do męcy przybliży, zęci od kominy we, to życie Това съм аз. Началото на 90-те. Димана Тодорова е Шишкова. На 3 години и половина. Играем с сестра ми в парк в родната ни Стара Загора. В старозагорските паркове дядо ни учеше да познаваме дърветата по цветовете, а баба ни занимаваше с приказки за растенията. Всяко дърво, всеки храст има своя история, си има своя легенда, има своя красота. Разказите на баба насочиха вниманието ми към традиционната култура и обичаи. Уроците на дядо пък породиха у мен интерес към явленията в природата. И след като завърших гимназия, избрах да следвам геоекология в университета в Карсура, Германия. През пролета на 2016-та, няколко месеца след като се дипломирах, научих, че в парк Бедечка започват строежи на жилищна сграда. Паркът се намира буквално пред дома ми в Стара Загора и случващото се силно ме заинтригува. Живеех в чужбина и помолих майка ми всеки ден да ми праща снимка на изникващата конструкция. Информацията в местните електронни медии не отговори на въпроса ми как са възможни строежите в парка, познат от детството ми. Реших да се прибера и да разбера лично от участниците в случая Бедечка. Аз обичам Стара Загора. Става все по-хубав града. И в някои отношения не толкова хубав. Стара Загора като един спокоен град, зелен, където моите хора могат да създават семейства, да живеят и да работят нормално. Града ни има достатъчно много зелени площи. Ние сме града, който има, може би в България, един от най-озеленените с не много зелени площи. Това иска поддръжка. Стара Загора е град в полусуха зона. Уникално е, че този град има река.
тук се среща редица защитени видове. Не по-малко от 60-70 вида птици. Имаме най-различни влечуги и земноводни. Имаме ръкообразни, паякообразни, имаме много водни представители. Бръмбари, плавачи, водолюбчета и разни такива характерни за сравнително живи екосистеми. Нямах представа колко е чиста реката всъщност. Няма някакви отклонения, нитрати, нитрити, което допълнително повишава екологичната стойност. Ето, това е река с чиста вода. Например, има дори двойка видри, които са столно страшен вид. И това е в непосредствена близост до града, което предполага, че тази река има жива система. Това е едно парче чиста, автентична, хубава природа. Това са мистични места. Много залесени. Плюс това там правих проект с детска железница на времето. Аз от малък всекам влакчета някакъв афинитет и това допълнително направи мистика. Освен това, разказите на баща ми изиграха огромна роля. Аз забравя как той ме заведе веднъж. Там и ми показа, ето тук, казва, е имало вир, тук е имало шлюзове, тук е имало бент, тук е имало дига, тук е имало вада за напояване на градините. Аз винаги съм знал, че там е имало зеленчукови градини на времето. Аз съм израснала тук, детството ми е минало тук на тази територия. Играла съм се с приятелите си, цопали сме в реката, катерили сме се по сливите да ядем на пролет. Изобщо имам страшно много спомени тук на това място. И ме боли сърцето всеки път, когато си помисля, че някой може да дойде да го изсече и да го застрои. Просто защото е апетитно парче земя на 10 минути пеша от центъра. Нищо не ни свърза с парка, защото парка няма. Свързани с имотите на нашите деди, които са обработвали. Това е било зеленчуковата градина на Стара Загора. Изхранвала е цял град. Ние искаме да си направим едни малки къщички с едни хубави дворчета, с зеленина, да запазим дърветата, които са, да посадим нови дървета. Пише, че 64-та е изработен паркоустройствен проект от архитект Тенко Дянков. Да, но той не е одобрен. Той не е минал всички процедури. Не е докаран до разрешително и не е извършен. Ландшафтен архитект Тенко Петров Дянков с 43 годишен трудов стаж. Мои проекти са направени част от алейната мрежа на парка. Засади се растителността. Имаше един декоративен разсадник. Всичкото това нещо беше занемарено, унищожено, неподдържано и сега се получи така, че се развива растителността на базата на това, което беше най-напред направено и на базата на семената, които съществуващите вече дървета пускат върху този терен. Ето едно чудесно място край реката. Бяхме почистили миналата година. Откъде отново е дошла гума във водата?
Тя не идва сама, беше почистено. Сега има гума. Някой отново злоупотребява. Би трябвало общината да се грижи за парка. Ето тук, вижте, това не е, от много време не е почистено. Алеите трябва да са чисти. Има ли една чешма в парк? Вие знаете ли да има? Аз не знам да има чешма в парк. Общината работи по общия устройствен план, който е изготвен преди години. И проблема не е в мен или в някой от сегашната администрация. Аз съм го заварил и действам според него, разбирате ли? Той не е нищожен. Никой не го е обявил за нищожен. Казвам, че той е действащ план, който е прият. На база на него кадастър издава скици и дава, и те си влезнали в имотите. Това, което предвижда одобрение устройствен план, е закон. Има такава максима. Но много често и устройствен план се нарушава. Или се изменя тенденциозно, с оглед да се приложат тези действия. Ами всъщност той проблемът е исторически. Факт е, че тази територия е била парк още от 1960 година, има всички документи за това, но в същото време преди този период тя е била бахчи, хората са обработвали земята тук, но след промените и падането на цивилистическия строй, собствениците започват да предявяват претенции за реституция на имотите си. Получават откази с мотива, че територията е парк, и няма как да им бъдат възстановени в стари реални граници съответните имоти. Те обаче започват да водят дела. И по някаква причина, с много спорни съдебни експертизи, съда приема, че на ето тази територия, където дори минава паркова алея, експертизата гласи, че на имота няма проведено парково мероприятие и съответно може да се върне в тези граници. Няколко такива съдебни дела минават. И съответно цялата група собственици на терените тук започват да извършват всякакви действия, за да могат също да си възстановят земите. И всъщност с две изречения големия проблем е, че през 2003 година Общински съвет нарушава закона, като връща в реални граници земите на едни хора, които попадат на територията на парка, изрично законът това го забранява. И оттам нататък, тук има собственици, бивши областни управители, бивши общински съветници с големи позиции. Това е едно нихилистично отношение към зелените площи. Смята се, че там като няма построени сгради, значи не е реализирано мероприятие. От това, че има алеи, че има насъждения, че има детски площадки, го пренебрегват тези, които преценяват дали е реализирано устройствено мероприятие. Смятат, че не е, защото е празно място. И най-лошото е, че законността често се разминава с усещането за справедливост. Такъв струва ми се и този казус на Бедечка. Защото там формалистичната логика, уж законовидна, е довела до там, че едни 300, 400 дори декара зелена площ с хиляди паспортизирани дървета, с алеи, са отредени за застрояване. При това застрояване, което не отчита мрежата от наличните алеи, не се съобразява с спомените на старозагорци, с миналото на града, с другите потенциални употреби на това място, а застрояване, което просто нанася една мрежа от правоъгълничета във вид на застроени територии,
там, където до сега има фактическа паркова територия. Тези строежи за сега 8. Всъщност те изядоха част от парка и виждайки старите снимки и сега настоящите снимки, определено гредката е доста грозна. За съжаление, тези 8 сгради са над път да станат 13, плюс още 5. На фона на това дърво на 650 години, тези сгради просто изглеждат нелепо. Супермаркетът също е една грешка, допусната от страна на общината. Защото там не биваше да се допуска строителство и то на такъв огромен обект, склад, магазин-склад. Не е за Стара Загора или за това място на Стара Загора такъв обект. Такива обекти се строят извън града, според американската схема. При нас неподходящо ги наместваме в градовете и то в централните части, където те рушат старата градска структура с тези огромни мащаби. Освен това и създават проблеми на малкия бизнес, защото го потискат и така се губят и работни места и хората остават без работа, местните търговци. Това е казуса Бедечка. То е плод на развързаната инициатива в годините на демократичния и пропазарен преход, която доведе до безогледни случки, до презастрояване, до липса на всякаква ансамблова логика в градската среда, до липса на каквато и да е градоустройство на мисъл и философия, и концепция, и дисциплина. Инвеститорите търсят парковете, защото те са много апетитно място, много красиво, вече създадено. И там да си направят строежа. Институциите действат така. Те ще ви настроят инвеститор срещу природозащитници. Ще кажат собственици срещу зелени. Напротив, винаги трябва да се действа така, че да се напомня, че вината е в самите институции, а не в инвеститорите, не в собствениците. Инвеститорите и собствениците действат по силата на оная пословица. Не е луд, който е дезелника, луд е той, който му го дава. Институциите са му го дали, те са лудите, те трябва да бъдат бити. Законът е виновен, че го е позволило. Не е вината му инвеститора. Той инвеститор се преследва интерес. Така се случи на много места в България. Това число в Морската градина на Варна. И тук в София, в Южния парк. Айтус имат един лесопарк, който е на път да загубят. Очик имат едни дървета, които непрекъснато ги секат в градска среда. Силистра, чинарите. Изолираният случай в Обзор. Изолираният случай в квартал Стрелбище. Изолираният случай в квартал Кладилник. Изолираният случай в Куприщица. Изолираният случай в Силистра. Пловдив, Бунарджика, Лаута, Гребния канал, Зоопарк. Стара Загора, Бедечка, бранителите на Стара Загора. Всички тия неща са прекалено много изолирани случаи, за да са изолирани. Подобни неща се случваха и на макро ниво, национален план. Парк Странджа беше на път да изчезне, така да се каже, защото формално погледнато един съдебен състав прие, че не били ясни границите. Напоследък се заговори за много случаи по морето.
Аз като че ли този проблем го виждам като по-общ, не само за застрояване, не само с градоустройството даже. Когато стават големи промени в идеологията на държавното управление, стават катаклизми на всички нива. Променя се коренно законодателството. Преди да се промени законодателството, даже има едно беззаконие. Не може да се обхване всичко, а и не искат да се обхване всичко тези, които правят промените. Човека е много интересно създание, интересно животно, което смята, че първо ние се държим като инвазивен вид. Както са някакви южноамерикански видове в България, примерно, които са супер агресивни, като аморфата, които завземат просто територията. И ние сме същите. Отиваме на дадено място и почваме. Усичаме, правим го, бетонираме, правим всичко, правим си го изцяло да ни е в наш интерес. Обаче всъщност първото не е чак толкова в наш интерес, защото колко повече го бетонираме, аз виждам, хората се изтощават от бетона. А пък корените им, прадедите им са били, вероятно са израснали в такива места. То е някакво уникално нещо на съвремието това нещо. Но това е доста по-глобален въпрос. Случаят Бедечка се оказа един много комплексен и широко разпространен проблем в България. След като се запознах с причините, се питам дали той има решение. В търсене на такова ще се срещна с мои познати, активисти, учени и творци, както и с вдъхновяващи места, които може би ще ни дадат ключа към решението. A mí me parece bien particular que sabiendo lo que fue el caso de Estados Unidos, de España, incluso de la misma Panamá, donde se infló muchísimo el valor de la tierra urbana para generar unas plusvalías enormes y que los inversionistas ganaran y ganaran y ganaran hasta que la burbuja explotó. Yo creo que ya eso se hizo y ya se sabe que no funciona en las ciudades. Entonces me parece bien particular que todavía existan ciudades que están apostando a algo que con toda seguridad fracasó en todas las principales ciudades del mundo y que de eso no va a quedar solamente una mala experiencia, sino que también va a quedar un colapso económico. Аз мисля, че най-страшното нещо в живота на тази планета, в човечеството, е алчността. Алчността е, която погубва хубавата ни планета. А тя е толкова красива и прекрасна. А тази алчност е нещо страшно. Lo más triste es que los propietarios de la tierra, al saber que no se ha llegado a ningún consenso, hacen lo que normalmente hacen, devastan la tierra. Le cortan árboles, contaminan los ríos para que pierda valor ambiental y las municipalidades y gobernaciones se vean ya en la necesidad de declararlo territorio urbanizable porque perdió su valor ambiental. No, eso ocurre en muchos lugares. Porque el mercado es el mismo. Las mismas agresiones que se hacen en América Latina hacia un territorio ambiental son las mismas agresiones que se están haciendo en Europa del Este. Gente que no tiene nada que ver, que probablemente nunca se hayan visto en su vida, pero usan los mismos mecanismos para agredir la tierra y usan los mismos mecanismos para rentabilizar la tierra. Y evidentemente también existen los mismos mecanismos para salvarla. Yo sí considero que la planificación urbana estratégica es importantísima en esos casos. Pero
no puede salir de la academia. No es en las universidades que se discute el tema, en las universidades lo sabemos. Tiene que ser la gente. Pero ¿cómo se entera la gente de esos problemas con los activistas? Es un círculo virtuoso, donde los activistas enteran a la gente, donde la gente presiona a las gobernaciones, pero a su vez los activistas fueron o alimentados o viceversa por la academia. Entonces tiene que estar la academia, los activistas y la gente moviéndose en un gran círculo para alimentar una idea y para generar una petición que llegue con mucho más impacto y mucha más seriedad a los gobernantes. Es muy difícil que un gobernante se niegue a hacerle caso a la presión de la academia, a la presión de los activistas y a la presión de la sociedad, ante un tema que además es bueno. Изключително нещо за мене е примерът. Примерът е изключително важен. Например, бориш се за един парк. Успяваш. Не само ти, но и другите, които работят. То ти дава надеждата и увереността, че след като те са успяли на дадено място, и ние може да успеем. Städte sagen ja immer, sie brauchen diese Leuchtturmprojekte, um attraktiv zu sein oder so. Leuchtturmprojekt, ja, das verstehe ich, aber das muss nicht notwendigerweise mit Bau zusammenhängen. Und wir haben so ein tolles, attraktives Projekt für, sag ich mal, dafür für super wenig Geld. Eigentlich ja nicht, das nicht wissen, dass da nicht gebaut werden soll. Und dann sprang ja der Funke ganz schnell in die Stadt über, dass sich hier mehrere Leute getroffen haben und das dann ganz schnell zu dieser Volksinitiative führte, Verein gegründet, Unterschriften gesammelt, Gesetze geschrieben und. Das war also schon ein ganz schöner Kraftakt. Total wichtig und deswegen heißt die Initiative auch 100%. Ne? Aber das nicht heißt so, naja, das wollen wir hier erhalten und da wollen wir das erhalten, sondern ja. Das Feld, so wird es erhalten, da ist überhaupt kein Kompromiss. Und aus dem THF-Gesetz, da kann man Kompromisse machen. Da würde man auch welche machen müssen. Aber der Kompromiss kann nie heißen, ein bisschen Feld weniger. Das Gesetz ist von uns entwickelt worden, ja? Aber du musst sozusagen, um überhaupt einen Volksentscheid überhaupt anzustoßen, musst du erstmal Volksbegehren anmelden, da brauchst du nicht so viele Unterschriften. Wenn die Unterschriften reichen, dann musst du irgendwann eine Gesetzesvorlage schreiben. Аз лично не съм виждала никъде толкова много енергия, колкото в една кауза, която е събрала хора на абсолютно доброволен принцип. Тия хора са способни да изринат света. И могат. И това е много страшно за политиците. Всъщност, аз само искам да кажа, че точно преди година и половина администрацията и господин Живко Тодоров каза, че няма никакъв начин парка да бъде запазен. И ето тук е ролята на гражданското общество, че година и половина след това, благодарение на точно на гражданското общество,
парка има реален шанс да бъде запазен. Мене лично най-тежкият момент, може би, беше като еуфорията на 29 септември, когато Общински съвет толкова единодушно, това беше страхотен момент, за да се единодушно реши, че всъщност ще запази парк Бедечка. Благодаря. Гласували за 43, против няма, въздържали се 6. Предложението се приема. Бяхме толкова емоционално щастливи, превъзбудени. И така 2-3 месеца, едно спокойствие, една тишина, в която се върви в посока запазване на парка. Изведнъж Общински съвет смени посоката в съвсем обратна посока, в която реши, че ще свиква референдум, ще даде ни 200 000 лева за този референдум, ще зададе въпроса за референдума по най- ужасяващия начин. Така че да излезнат по-малко хора да гласуват и те да бъдат безкрайно объркани, прочитайки въпроса как трябва да гласуват, ако искат да запазят парка. Дали трябва да кажат да или не. Изключително. Volksentscheide sind doch, wie du sagst, es kommt aus der Bevölkerung selbst und ist eine Absichtserklärung. Und letztendlich dann, wenn genug Leute sich dieser Idee anschließen, dann hast du irgendeinen sauberen Volksentscheid. So, und das finde ich wichtiger und entscheidender als, wie du sagst, Referendum von oben. Die Idee eines Referendums finde ich nicht schlecht, aber die Umsetzung ist verbesserungsfähig. След многократни срещи, обществено обсъждане, референдум и така нататък, се стига до едно, да го наречем, компромисно решение, като в южната част на територията ще се предвиди застрояване, а в северната част ще се запази парка като парк. В конкретния казус решението идва благодарение на граждански натиск. Това принуди институциите се вслушат. И рано или късно решението ще трябва да дойде отгоре през законодателни промени. Един парк не са само дървета, един парк е и тревата, и мястото. Затова и смятаме, че законодателят трябва да предвиди много по-адекватна защита на свободните пространства в градска среда. Второ, трябва да се регламентират промените в устройствените планове. Има едни такива постоянни частични промени в устройствените планове. Трето, има нормативи за зелени площи в градовете, в зависимост от населението, площа и така нататък. Доколкото ми е известно, тия нормативи трябва да се прецизират. И пак казвам, по-лесна обжалваемост. Тогава, когато се променя някакъв устройствен план, аз като съсед или просто като гражданин на това населено място, засегнат от това, да имам възможност да обжалвам. Нарете, запазете България, за да запазим всяко къче. Защото в парка в Бедечка, парка в Балчик или парка в Айто, София, те са еднакво важни за цяла България. Porque es necesario que la naturaleza tenga presencia en las ciudades. Es obvio, es algo muy básico, porque el ser humano es parte de la naturaleza y porque el desarrollo incluso cognitivo necesita de la naturaleza, porque tenemos miles de años viviendo en la naturaleza, con excepción de unos pequeños años en la historia reciente en la que hemos comenzado a vivir en ciudad. Auf dem Feld und jedes Mal, wenn du reinkommst, weiter, du kriegst einen Wind ab. Dein Auge stößt nirgends an, du kannst mal gucken, weil hier ist ja immer nach 10 Metern irgendwie Schluss.
Und du kannst das Auge wandern lassen, du siehst den Himmel. La naturaleza nos pone en una perspectiva de percepción. La ciudad nos coloca en una perspectiva de introspección. No queremos saber mucho de lo que ocurre alrededor. Por eso es que vemos que en los lugares de campo, del trabajo comunitario, de los valores sociales, florecen mucho más. Mientras que en la ciudad vemos que es difícil que la gente sea colaboradora, porque las personas se han metido en su propio mundo. Es auch so ein Phänomen, ne? Diese Sonnenuntergang-Feiern. Wenn zum Sonnenuntergang ist das Feld irgendwie etwas voller, weil alle Leute das genießen. Du kannst sehen, wie der Himmel sich verändert. Du kannst ja so was in der Stadt erleben. Ja, und dann total viele Tiere, ne? Die ganzen Vögel gibt es sehr viele und das finde ich auch immer toll. Auch die Menschen finde ich immer toll. Eigentlich gibt es kein Mal auf dem Feld, wo man nicht irgendwas sieht, wo man denkt so, was macht denn der da oder was machen die da oder verrückte Sportarten, die man noch nicht kannte oder oder Musikinstrumente, die da gespielt werden und ist irgendwie auch. In diesem Raum kann unendlich viel Kreativität entstehen, den Leuten fällt immer irgendwas ein. Und du weißt es natürlich heute nicht, was da morgen jemand einfällt. So dass so ein Freiraum halt da ist, der auch von den meisten Leuten wirklich behutsam genutzt wird. Борба трябва да завърши с максималното запазване на парка. Запазим парка и все пак намерим справедливо решение за добросъвестните собственици. Защото тяхната борба е също толкова гражданска, колкото нашата. Те са преследвали онова, което намират за законно. Собствениците по никакъв начин не искат да бъдат отчуждавани, да им се плащат пари или пък да им се дават заменки. Ние си искаме земята тук, където си е земята на нашите деди. Докато стане евентуалната замяна, тая площ, тя не може да бъде парк. Тая територия постепенно ще стане още по-голяма джунгла, колкото е сега. Знаете ли, във въпроса на референдума беше написано точно това накрая, да се изгради парк за сметка на общински бюджет или общинските активи. Всъщност за нас този парк е изграден. Тя природата се е погрижила достатъчно да го изгради. Единственото, което му е необходимо, е една поддръжка и редовно почистване. Много хора казват, тук джунгла, пущина, диво, трябва да се благодари. Не, не, това е парк, да потънеш гората. Това е лукс в днешно време. Да представим си го такова, по-сурово, по-диво, не култивирано, разбира се, безопасно. И с по-малко човешка намеса. А когато има такава човешка намеса, тя трябва да бъде иновативна, с природни материали. Не сме далеч от идеята, даже някакво земеделие се развива там. Und wenn es immer wieder so dargestellt wird, dass die Leute gegen die Bebauung waren, dann ärgere ich mich persönlich, weil das war nicht der Ansatz dieses Volksentscheides, Bebauung zu verändern, sondern das Klima zu schützen und die Natur zu erhalten. Und im Übrigen, von der Geschäftstüchtigkeit her, würde ich auch denken, dass das Feld so wie es ist, dass man es nutzen kann, vor allem auch mit den Kaltern da drin, dass das ein viel größerer Magnet ist. Und so kommen Touristen. Und auch zum Beispiel Familienangehörige, oft Enkel von amerikanischen GIs, die hier geflogen sind bei der Luftbrücke, die wollen einfach mal gucken, wo ihr Opa war. Und das sind Sachen, das kann ich doch nicht einfach so wegradieren, als ob das alles nicht wichtig ist.
dann, denke ich mal, ist das so ein Magnet, den man vielleicht letztendlich unter Weltkulturerbe stellen sollte. Дошло е време да мислим за това. Значи, ситуацията е много проста. Имаше време, имаше години, в които мислихме само за хляба. Да расте, да се върти икономиката, да се строи. Не, че сега не мислим за това, но вече идва време да видим и какви са последствията. Тук там е икономиката толкова се завъртя, че презастрои, че натвори кал и мръсотия и грозотия. Ето вече идва време за фините настройки. Да строим, но красиво. Да има растеж, но да не е в конфликт с природата. Да се правят икономически ръстове, но и сантиментите да остават. Вече започват да се появяват някакви хора, които казват, абе хора да строим, но с малко повече план, с малко повече мисъл, с малко повече визионерство. Por el caos en el que normalmente se vive en las ciudades, los seres humanos aprendemos a retrotraernos en nuestro mundo, es decir, a tratar de no percibir, de no recibir, de más bien cerrarnos todo lo que podamos. Porque nos sentimos agredidos por el ruido, por la contaminación, por la cantidad de gente, por la escala devastadora de los edificios que nos hacen sentir como insignificante. Y muchos dirán, bueno, pero las ciudades son más cómodas. Claro, pero el ser humano es complejo. Cuando tú te quedas en un lugar de campo, comienzas a escuchar más cosas de las que normalmente escuchas. Tus oídos se hacen más agudos, tu vista se hace más aguda. ¿Y por qué pasa eso? Porque somos animales de la naturaleza y tenemos habilidades y capacidades que normalmente no identificamos en la ciudad. De hecho, en la ciudad las obviamos, como la percepción del ruido. En la naturaleza es súper importante, pero en la ciudad lo detestamos y utilizamos audífonos, porque no queremos escuchar el ruido de la ciudad. Cuando la ciudad obliga a que el ser humano renuncie a algo tan básico como es su concepción de sociedad, de comunidad, le está obligando a que básicamente renuncie a algo que le es súper propio. Y ese es el problema de las ciudades, de la manera como se han venido concibiendo. Това е новата алея, която направихме. Тя е прекрасна, защото алеята минава покрай един ръкав на реката, където водата в някакъв смисъл застоява, но тя образува една истинска влажна зона. Много важна влажна зона, която обаче беше недостъпна. Ние открихме, когато търсихме възможностите за това алтернативно трасе. Всъщност, първоначалната ни идея беше участъка край реката да стане по-обитаем, да го облагородим, така че тук да могат да се правят и разходки, да може реално в контакт с живата природа да се извършват обучения. По идея и инициатива на учениците от екоклуб Приятели на водата, през 2010 година направихме тази чешма. Всеки, който мине от тук, може да си налее вода. Водата е чиста. В този сух район, за да има вода, която е питейна, е прекрасно. I don't think construction is in itself a driver of economic development. I think that construction is something that
facilitates more connectivity, facilitates more inclusivity when it's done for the right reasons. I think construction's great when we need it. I think it's terrible when we're doing it to make money, to create something nobody needs. At the same time, the idea of wilderness, which does not see human interaction as an ideal, is the equivalent of calling humanity a disease. It's not only a false narrative that implies a negative viewpoint towards humanity, it's also never been the case. It's not that humans should be only in human-created environments and then every other species should be in the wilderness. It's that we need to learn how to cohabitate so that we can experience our primal selves, what we were evolutionarily wired, and so that we can be stewards when we are in nature and make it a better habitat for other creatures. To me, a town is the smallest increment, how we build civilization. And so if we're going to create a civilization which can create a socially and environmentally responsible world, we have to perfect this increment of building civilization, which is the town. Kaluyala is an attempt to build a modern, sustainable town. The original idea for the development of this property was the building of a town. But then the housing bubble popped, and Jimmy realized that that was a terrible model. And the idea of creating something and then hoping people would fill it just doesn't really jive well with what we're trying to do and what his ultimate vision is for the was for the place. And so his vision shifted. The big ideas of Kaluyala haven't changed at all. How we're achieving those ideas has changed completely, which in 2008, when I started this, it was about hiring the top experts in the world in renewable energy, in green infrastructure, in sustainable architecture, in urban development, to plan this perfect vision from the beginning and then have us drop it here, so to speak. Now we are still looking at the ideas these people had, still being guided by that framework, but we're filling them in from the bottom up. So it is a little bit of a top-down. We did have experts create the big vision, but it's kind of like a coloring book where now we're having all of us fill in that vision and give it more texture and make it feel more real and more co-created by a more diverse group of people instead of just a small set of experts. So the idea is creating the community and the culture of the community before building for the community. And that building is then informed by the people who want to live there instead of building something and hoping those people that you want to show up actually do. The closest model we have is we are a university town. So how I said that we're filling that vision in from the bottom up, the way we're doing that is we're having students who have the values of social and environmental responsibility, but are focused in different disciplines, in biology, in architecture, in journalism, come here with those values and use this place as a real-life laboratory to research best practices and fill in the canvas that these experts created. The concept is very romantic. It's come learn in the jungle, which is something I think that speaks to a lot of young people today of trying to get out of the city, trying to gain perspective, trying to learn new skills. На училище първо да научиш дърветата какви са, широколистни и иголистни и какви храсти има. И второ, да знаеш какво можеш да получиш от този парк. Като храна, орех, бадем.
е тази птичка. Кек, кек, чуваш ли? Чуваш ли? Кек, кек. Това е пъстърка обаче. А за мен е спомен от детството незабравим. Много от нещата, които са в момента се занимавам в Зелени Балкани, съм ги научил в този парк. Много такива взаимоотношения между организмите, свързани с екологията и биологията. Видял съм видове за пръв път, които от тук като правна точка след това съм използвал тия знания и в други места, където са доста още по-диви и с повече редки видове, но базисните ми знания са от този парк. В реалните условия е пъти по-ценно. Когато станах част от тех клуба, сме провеждали много различни дейности. Почистването, както и водния мониторинг. Когато правиш нещо за природата, тогава наистина връзката ти с нея става много по-силна. Струва се да дойдеш и се струва да се бориш за да остане в един красив вид. I think a place like this can really do is get people activated. Realizing that, you know, hey, if this world is going to change and it needs to, I'm going to have to get my hands dirty and I'm going to have to buck up and learn how to work hard. And then once you kind of factor in kind of that cascading effect of, well, what about all the people who pass through here and kind of take some knowledge or some momentum elsewhere and do something really good, I think that kind of helps us build towards being a more sustainable community. What we're hoping to have come out of that is like a lot of universities, we're hoping to have good ideas that some of these students can turn into businesses. I think creating a job with meaning to the individual and to the world that individual's job is serving is going to make real estate worth more than just trying to make a resort or sell houses. There's no reason for me to live in a house that takes away natural habitat from an existing biodiversity. But at the same time, people are going to choose the easiest, the cheapest. And so instead of being against everything, we need to be for good things. We need to be entrepreneurs, innovators, and designers who are creating products and services to fulfill everyone's needs, but to do it in an environmental way. And the secret is that it doesn't take more than a good intention to figure out how to do that. I think the problem right now is that you say that and people say, yeah, but you need to pay your bills. You say that and people say, yeah, but that's not how the world works. So I think the big point is to prove that it's possible so that other people can go on and do the same thing so that we can reconstruct civilization to where we are a beneficial species to the planet and not a disaster for it. Разказвам му точно тия неща, за които си говорим тук, как реките са свързани, примерно ако замърсим сега река Бедечка, оттам ще замърсим река Съзлийка. И оттам ще замърсим река Марица, а пък оттам Бяло море. Тоест всички реки и въобще водата на планетата е свързана, пък не само водата, всичко на планетата Земя е свързано. Когато ходих там, дали аз го кръсти джунглата или сина ми го кръсти джунглата, забравила съм, що съм на много години. И фактически това беше любимо място за разсотка. Като не сме можели като ученици и още като по-мънички, не можехме да ходим по гората, по далечни места и Бедечка беше като експедиция по Амазония. Така си я представяхме, тя е сравнително, има такива
лонгозен вид растения, които долу-горе приличат малко на така е там бършляна, въобще както е обрасло в момента. От срещата с Бедечка в родния ми град, идеята за далечната джунгла и стремежа да я посетя остана завинаги в мен. Обменът в университета в Каракас през 2012-та прерасна в участие в научна експедиция и полево изследване към дипломната ми работа по геоекология. Като част от екипа на професор Билбао, имах задачата да изследвам феноменът на културната промяна след коренното население Пемон, живеещо в сърцето на венецуелската джунгла. Така през 2014 се озовах в национален парк Канайма, намиращ се на тройната граница между Венецуела, Бразилия и Гвиана. Местността е позната с плотовидните планини, наречените Пуи, както и с най-високия водопад на планетата Салто Анхел, с височина от почти километър. Nuestra experiencia particular en Venezuela ha sido fabulosa porque es una cultura que vive en el corazón de la Guayana, del escudo guayanés, que es uno de los lugares más antiguos del planeta. Esas culturas se estiman que pudieron estar hace miles de años, posiblemente 10.000 años. Es bien interesante que esas comunidades indígenas son testigos de culturas que sobrevivieron a cambios climáticos en el pasado. Son las culturas más viejas de nuestro planeta. Y nuestro reto es buscar puentes, comunicaciones, de ver cómo podemos aprender unos de otros y desarrollar estrategias efectivas de sobrevivencia. Porque los conocimientos indígenas que fueron adquiridos a través de tantos años también son científicos. Este también se puede comer, pero este es un poquito más amargo. Se llama lo tangalak. Este sirve para también para limpiar el estómago. Esto es igualito que puire. Ellos están pudriéndose. Ahora, si está blanco así como esto, no lo puede comer. Ese tiene su líquido también, ¿eh? Es como yodo, es color de igualito que... Eso estamos utilizando para prender fogatas, cojones. Es como vela, pues. Cuando uno lo quema y parece un hombre. Este. Pero este esperma es muy, muy peligroso. Cuando se pega, se lo puedo quemar. El pemón es guaruagua. Sí, está muy peligroso. Eso. Este es manaca. Entonces se le llama manaca, sí. ¿Por qué esos conocimientos son tan importantes? Bueno, porque ellos nos demuestran que esas culturas han estado vinculadas con la naturaleza. Ellos aprendieron de la naturaleza, cómo obtener los recursos, cómo sobrevivir, y asociaron toda una filosofía de vida. Es decir, la enseñanza más importante es la sostenibilidad. ¿Cómo fueron capaces de vivir miles de años sin acabar con el ecosistema? Nuestra cultura moderna, nuestra cultura occidental, la que pretende hacer un uso eficiente de la energía y de los recursos, en pocos años ha cambiado el clima, que ahora atenta con nuestra sobrevivencia y a una extinción de las especies, de la biodiversidad y de los recursos. Quien nace en una ciudad cree que el parque es una especie de lugar mágico y maravilloso donde la gente va a olvidarse de la realidad, y la realidad es la ciudad. Y no es así, es completamente lo contrario. El parque y la naturaleza es una ventana a la realidad. La ciudad no es una realidad. La ciudad es una fantasía impuesta sobre la naturaleza en la que, bueno, todos hemos aprendido a vivir, pero es una fantasía. El parque es una ventana a la realidad. Y cada día más necesitamos estar conectados con esta realidad. Porque mientras el ser humano siga viviendo a expensas de esa realidad, seguiremos consumiendo de la manera como consumimos,
seguiremos contaminando la manera como contaminamos porque no vemos las consecuencias directas de nuestros actos. Не е джунгла, защото не е екваториална гора. Не е лунгоз, защото не е река, която се влива. Но ето е тази специфика, този уникален природен комплекс, който реката ни предоставя. Нещо, което прилича, което ти дава възможност да зададеш въпроса, не е ли такова? Нека да видим какво е, защо е такова. Учи ни да мислим. Да търсим информация. Всяко дърво, всеки храст има своя история, си има своя легенда, си има своя красота. Мисля, че там има и калина, едно много красиво дърво, има много песни за калината. Има и водни лилии. Пък водната лилия е едно царствено растение, което има и много хубава легенда. Искате легендата накратко за водната лилия, която също се намира в парк Бедечка? Ами, няма ли да свържиш сега с Бедечка?